Здравейте, колеги! Добре дошли на първата ни пресконференция за тази година. Честита нова година! В началото лидера на БСП Корнелия Нинова ще зададе темите. Заповядайте, госпожо Нинова. Благодаря. Добър ден! Да ни е честита новата година. Пожелавам ви да бъдете здрави и да бъде изпълнена с хубави и положителни събития за България, които да отразявате с удоволствие. За нас тази година е изключително важна. И ние я стартираме с следните важни за нас въпроси и теми. Готови сме с обещания от нас алтернативен национален план за развитие на България. Имаме амбиция и желание да го превърнем в народен план за развитието на България от тук нататък, за алтернативата на България, за другия път на България. Не участваме в предизборни, задкулисни разговори с други партии за следизборни коалиции, а както направихме и на президентските избори, обръщаме се към народа си за подкрепа на този план, за мнение, за предложения, допълнения и така нататък. За да го постигнем, започваме от другата седмица секторно обсъждане по всички политики за България, с браншови организации, учители, работници, лекари, млади семейства, студенти. Ще ви представим този график за публични срещи. Ще ви поканим да бъдете част от тази национална енергия по Националния план за развитие на България. На второ място подновяваме изнесените заседания на ръководството на партията. Тръгваме по страната отново с такава задача. Разговор с хората по места, за политики, за действия, за алтернатива за България през 2017 и следващите години. Стартираме от вторник в Кюстендил. Също ще ви представим този график за движение на ръководството на партията и срещите в страната. Разбира се, днес не мога да ви представя цялата програма, защото тя е и сериозна, и голяма, и дълга, но, както казах, каним ви да бъдете участници в нейното изготвяне и обсъждане. Ще кажа само няколко акцента в нея. Първо, решени сме за премахване на мутренското управление на държавата, обвързаности, зависимости и задкулисия. И тяхната смяна с ясни правила, еднакви за всички. С наказания за хората, които не изпълняват тези правила. Също еднакви за всички. Без привилегии и без задкулисия. При това наказания неизбежни, когато си направил нарушение или си извършил престъпление. На второ място, икономика насочена към създаване на родна индустрия, на българско производство, защита на малките и средни предприятия. Трето, демография, доходи, бедност, социалната тема. Четвърто, образование, наука и култура. Наука, която да дърпа икономиката, култура и духовност, която да запазва българщината, образование, което да е свързано с икономиката и да гарантира както работа на младите, така и работна сила за българската икономика. Здравеопазване е следващата тема и пето – сигурност. Разбира се, по всички други теми имаме разработените политики, но извеждаме тези пет неща с много конкретни мерки под всяка една от тях, които ще представим на обществото и ще искаме мнение и подкрепа за този национален план. Що се отнася до правителството в оставка, имаме въпроси. Раздали сме ви една стенограма на Министерски съвет от 3 август 2016 година. Страница 17, където се казва, че през август месец в бюджета има 3,3 милиарда лева излишък. И господин Борисов заявява, като видях как си потърквате ръцете, да ви кажа, не си мислете, че това са пари за харчене. Тези пари няма да ги пипаме. Думата излишък означава, че отиват като буфер. Това е август 2016. 4 януари 2017.
много помпозно и много самохвално е обявено на заседание на Министерски съвет, че България приключва финансовата 2016 с 1,5 милиарда лева излишък. Въпрос. Господин премиер в оставка, къде и за какво? За 3 месеца изхарчихте 2 милиарда лева. Потвърждава ли това думите ни, че оставате на власт на всяка цена? Оставате до встъпването на господин Радев и до новия служебен кабинет? Не беше назначено служебно правителство, просто за да харчите едни пари. Да не кажа и по-остро, да крадете едни пари. Защото питаме в същото време. Децата с увреждания и майките. Разбрахте ли през октомври, ноември и декември, че 2 милиарда отидоха при вас? Примерно, или част от тези 2 милиарда. Пенсионерите, усетихте ли го това? Студенти, млади семейства, работници, някой, малък и среден бизнес, икономиката, разбрали, че 2 милиарда се изхарчиха и така. Стигнаха ли до народа тия 2 милиарда? Въпрос към правителството, къде ги изхарчихте и за какво? Въпрос към народа ни, усетихте ли ги тези 2 милиарда? Извод, останахте на власт на всяка цена, за да харчите ударно и предизбор. Да ни опровергаят, ако това не е вярно, аз ви давам документи. Защо, господин Борисов, излъгахте? В август казахте, няма да харчим тези пари, отиват буфер. Декември, 2 милиарда вече сте ги изхарчили. Втори въпрос, по актуална тема от последните дни. Програмата за борба с битовата престъпност, заради която и днес има заседание на Министерски съвет. 7 милиона лева за първите 3 месеца на годината е отпуснало правителството. И господин Борисов е заявил, че ако се върне на власт, ще осигури пари за цялата година за тази програма. Абсолютно предизборен ход. Програмата е добра и припомням, че тя беше стартирана в мандата Орешарски, при наше управление, чрез бюрата по труда, 5000 души да се ангажират по същия начин, да бъде осигурено присъствие на бивши военни, бивши полицаи, да се реши проблема с битовата престъпност. Ние го започнахме и го правихме това. Дойде правителството на Борисов и я спря. Отнесохме много критики за тази програма, като неработеща, като недобра. Сега виждаме същото. Само, че само за 3 месеца. Това не е дългосрочна политика за справяне с битовата престъпност, която е страшен бич в страната. Това е предизборен трик. Така го оценяваме ние. А иначе, като цяло, подобни мерки са да, възможни, правими. Ние сме го заложили в нашата дългосрочна платформа. Ще го обсъждаме с хората, които биха били засегнати от такива мерки и на които такава мярка ще помогне. Благодаря ви. Слушаме ви за въпроси. Радио К2, Деница Гацинска. За много години да сте живи и здрави. Късмет, най-вече и здраве през новата година. Госпожо Нинова, коя ще бъде основната теза, около която ще бъде структурирана промяната, която предлага БСП? Започна ли вече организацията и подготовката по конгреса и с каква гласност ще върви тя? Може би въпрос към вас и към господин Красимир Янков. Втори въпрос, свързан с програмата на правителството за битовата престъпност. Имате ли анализ или някакъв резултат от това какъв резултат даде решението на екс-министъра Цветлин Йовчев да разположи тогава жандармерията в 12 области в страната, намаляли битовата престъпност и с колко? И наистина последен въпрос. Как оценявате факта, че Доналд Тръмп се свърза с премиера Борисов, а Медведев му изпрати поздравителна картичка, въпреки че Бойко Борисов вече е премиер в оставка? И имало ли е покана от страна на Русия или на Щатите за разговор или да поздравят новоизбраният президент генерал Румен Радев? Благодаря. Много въпроси. Основната теза за промяната. Всички мерки, които предлагаме в политиките, бихме подчинили на, да го кажем, две тези. Първата е, която изразих.
промяната на начина на управление на страната, на взимането на решенията, на преразпределяне на продукта на България, ще доведе до промяна във всички останали сфери. Какво имам предвид? Не по най-близкия кръг начин да се разделят парите на фирми, които взимат обществени поръчки, например, а малки и средния бизнес загива. Не 1000 души в страната да богатеят всяка година все повече и повече, а милиони да обедняват все повече и повече. Промяна в цялостния стил на политиката, като откритост, никакво задкулисие, никакви договорки зад гърба на хората, ще доведе до промяна във всичко останало. Защото когато промениш начина на разпределяне на богатството на страната, не в една група хора, а на всички при равни правила, те ще го усетят. И по социалните си доходи, и по възможността да работят, по възможността да има възмездие, когато върху тях е извършено някакво престъпление. Тоест всичко може да се обобщи в това. И второто е за нас изключително важна тема – бедност. Чрез икономически мерки за развитие на икономиката, чрез образование, здравеопазване, демографски проблеми, всичко това в комплекс да помогне за повишаване на доходите на хората. Конгреса, подготовката е нормалната, върви, сега на изпълнително бюро обсъдихме подготовката по конгреса, 4 и 5, както знаете, 2 дни. Обсъдихме платформата, която и пред вас накратко представих, но вече в детайли днес и обсъждахме. Промените в устав или новия устав по-точно, коалиционната формула в новия вариант. Всичко това днес обсъждахме на бюро. Тръгвайки в страната, срещайки се с партийни структури, това са и трите въпроса, които ще обсъждаме извън големите граждански, които ще правим срещи в страната. Тоест, тези три документа отнес тръгват в цялата страна и на нашите партийни форуми започва обсъждането им преди конгреса. Целта е не ръководството на конгреса да представя ни готови нови тези документи, а партията отдолу да ги разгледа, да каже одобрява ли ги, да направи предложения за промени и на конгреса да отидем готови за тези решения. Битовата престъпност, с колко точно намаля, не мога да ви отговоря. Да, Краси Янков ще ви каже, но със сигурност тази мярка тогава повлия и се отрази на падане на битовата престъпност. За детайли ще дам думата на господин Янков. Президентът Тръмп се е свързал с Борисов и е получил и картичка от Москва. Как го оценяваме? Като добър протокол и жест на възпитание. Така се прави. По света президенти, премиери се честитят празниците по този начин. И това не е някакво изключение или така благоволение към господин Борисов. Въпрос на добро възпитание. Дали това се е случило с новоизбрания президент Радев, не мога да ви отговоря. Питайте го него и сигурно ще получите отговор. Краси, заповядай по битовата престъпност. Уважаеми представители на медиите, днешния Министерски съвет и решенията, които са взети, са имитация. Имитация на загриженост за нашите съграждани, които са подложени на репресията на криминален контингент. Най-общо квалифицирани престъпления срещу имуществото на българските граждани, които стигнаха и до грабежи, като битова престъпност. Въпросът е, две седмици преди края на мандата си, Борисов, защо сега е загрижен? Две години ние като политическа партия алармираме за приемственост. Да се направи анализ за постигнатите резултати при прилагането на конкретните мерки, като обръщам ви внимание. Преди да бъдат предприети в отделните населени места, имаше обстойно изследване и анализ, къде има концентрация на такъв тип престъпления. И една от мерките, която се предвиждаше, е засилено полицейско присъствие на специализираните полицейски сили, по-общо познати като жандармерия. И тази патрулно-постова дейност е част от комплексния подход. Допълнително 5000 от Социалното министерство ангажирани за подпомагане на дейността на органите. И ние очаквахме и апелирахме Борисов във втория си мандат да продължи тази мярка,
тъй като тя е прилагана в други страни. В Израел е дала ефект от 80% намаляване на престъпността. За краткото време, за което беше приложена в населените места в България, над 60% е спада на такъв тип престъпление. И трябваше да се пристъпи към ефективна работа на кварталните и много важна част – бърза, ефективна полицейска реакция при установяване на такъв тип престъпления и пресичането им със съответната профилактика. Сега Борисов предприема мерки, които са в краткосрочен период за 3 месеца. След 2 седмици той няма да е премиер. Да, ангажимент на служебното правителство ще е първо. Гарантиране на работата на държавните институции. Това, което Цветан Цветанов обяви, че администрацията е блокирала, аз лично го приемам като призив към администрацията, тя да бламира служебния кабинет, да не работи. И призовавам професионалистите, тези, които са ангажирани и натрупали опит за толкова години в администрацията, да не се поддават на шантаж. Особено това важи за МВР. В МВР има изключително подготвени професионалисти, които в голяма степен са част от това предложение за мерки, но политическото ръководство и некадърността на Бъчварова не може да бъде ефективно при прилагането на такъв тип мерки. Сега ли Борисов и Бъчваров разбраха, че ежегодно жителите на квартал Боровец във Варна по 4 до 10 пъти са обирани? Сега ли разбраха, че в село Мечка, в Плевенско, има перманентен страх? Обезпечаването на спокойствието и безопасността на българските граждани трябва да е ангажимент на българското правителство от първия ден, в който стъпи. Това, повтарям, е имитация и опит да се обясни на нашите съграждани, че той е загрижен и когато се върне на власт, ще продължи мерките и ще пресече престъпността. Видяхме, че за тези 2 години, в които той управлява, изобщо нямаше никаква мисъл за хората и не беше изведен човека като решаване на проблеми с безопасността и сигурността му в този мандат. Благодаря ви. Има ли? Там в дъното, заповядайте, представете се. Здравейте, Мира Георгиева, телевизия ПИК, агенция ПИК. Заговорихме за служебен кабинет. Да попитам, в пространството ви таят някои имена, съответно, които ще присъстват в този служебен кабинет, като професор Огнян Гираджиков за премиерското място, министър на финансите Кирил Ананиев и за вътрешен министър се конкурират 2 имена. Да коментирате всъщност тези имена и какво е вашето мнение относно бъдещия служебен кабинет? Кои са подходящи според вас лица, така да се изразим? Благодаря. Да го кажа за пореден път. Българската социалистическа партия няма отношение към състава на служебния кабинет на президента Радев. Нито предлага министри, нито ще им дава оценки тези, които той е избрал. Разбирам, че това като че ли не ви се вярва, че е така. Уверявам ви, че това е част от промяната. До сега някак си е прието, че партията, която издига и подкрепя един президент, му определя задкулисно, някакви разговори, публично отричано, иначе го прави зад гърба му и зад гърба на обществото и така нататък, такова подреждане на служебен кабинет. Не. Част от промяната е и това, което сме казали. БСП в такива разговори, в такива договорки не участва. Ще има правила в тая държава и те ще се спазват. Конституцията, законите и правилата казват, служебният кабинет се прави от президента на републиката. И това няма да бъде само куха фраза, това ще бъде в този случай абсолютна практика. Имената, които се въртят в публичното пространство, моля, коментирайте с господин Радев. БСП ще носи отговорност, ще представи пред вас имена, ще представи състав на Министерски съвет, когато спечели парламентарни избори и трябва да прави
правителство. Благодаря. Има ли още въпроси? Ако не, благодаря за вниманието и хубава година.